Добро утро! Мислех, че ще е трудно, както винаги в момента за една такава среща, но тя е наистина едно голямо предизвикателство за мен като творец и в момента за усещанията, които в момента се раждат в съзнанието, защото това е един много сложен и взаимен процес, би трябвало на обмен на информация и на начина, по който може да си бъдем полезни. Всъщност цялото това мероприятие в момента, нашата идея и така както говорихме и с Милена, имахме срещи, в които коментирахме, ние ще се опитаме в момента като зрящи хора да помогнем и да съдействаме по такъв начин, че всъщност това, което правиме, по един или друг начин да ви даде възможност за нови усещания, за нови възможности, за развитието в момента на неща, които са в съзнанието и по един или друг начин да ви обогати. Това, което в момента ние живеем в доста сложно време, в което много трудно се обръща внимание на незрящи или примерно на хора с определени проблеми и така нататък, здравословни и всякакви. И точно поради тази причина считам, че това е най-голямото предизвикателство за нас да бъдем наистина полезни и да намериме общи възможности, които да може да развием. Всъщност, мост на доверието. Много интересно е, че точно по този мост ми се иска да преминем и да видим какви възможности и по какъв начин да си спечелим доверието, така че всъщност на вас, пред вас да се отворят нови хоризонти. Проектът се състои в 3 части, ще кажа в момента. Първото ще обясня горе-долу каква е нашата позиция в момента и след това ще се опитаме и някои неща да направим, за да може да видите дали действително това нещо може да го направим заедно. Започвайки да си мислиме какъв би трябвало да бъде старта, игра. Всички искаме да играем и така. И играта се казва шах. Много интересно е, че всъщност шаха крие в себе си невероятните възможности стъпка по стъпка да се развие един цялостен проект, в който първо да направим шахматната дъска, после да направим фигурите, да ги направим в позитив, в негатив и най-накрая да изиграем няколко партии шах заедно в момента, за да видим дали наистина сме успяли да направим една изключително интересна и забавна игра за вас. Втората част в целия този процес е факта, че ние освен играта, ние коментираме и определена възможност да използваме съвременните технологии и познанието, което имаме в момента, защото правенето на шах, различни възможности има, но ние ще ги направим от листчета хартия. Ще ги направим така, че всъщност в момента да направим листчетата хартия, които конструктивно ни дават възможността да направим форма и да формообразуваме, благодарение на това, че следваме определени принципи, най-елементарните принципи. Точно това е, че всъщност в момента нашето познание идва въз основата на много опит в разработването на технологията ZTN Art, която 23 години правим с моята съдружничка Дени Димитрова, Деница. И всичкото това нещо ни дава възможността да кажем да, ще се опитаме в момента от листчета хартия, които вие ще видите в момента, да направим нещо много по-смислено. Няма да губим времето да правим, защото първоначално си мислех, че трябва да направим 64 полета, да се впрегнем, да направим с много усилия и така нататък. Мисля, че всичкото това нещо в момента започваме с лека демонстрация. По-важно е за нас да усетите в момента възможността, да проверим дали това работи като система и след това ние ще го доработим и ще го развием в следващите ни виждания, да имаме надграждане и да имаме възможността тези неща, за които коментираме, наистина да ги разработим като проекти и като възможности заедно. Така, това е втората част, която се занимава с геометрия. Защо геометрия? Защото е най-простият начин да дефинираме пространствената форма. И всъщност с листчетата хартия ние правим конструкция и създаваме геометрия, пространствена геометрия, която е обемна геометрия и създава материален обект, който е по най-елементарния начин.
Изненадан съм наистина от факта, че днес вместо да учиме, ние се учиме. Защото в края на краищата всичкото това нещо усилие, което го направихме в момента увенчано не просто с успех, а с демонстрацията на лични качества, на лично усещане, на индивидуалности и на възможности от всеки един възможно да получиме познание, различно от това, което е. И ако се задълбочим в процеса, ще видим, че всъщност това, за което идва при нас като изкуство, да, аз съм се трудил, учил съм изкуство и така нататък, но в края на краищата вие днес показвате колко интересна е личността, колко интересно това, което се съдържа в един пълен с качество личност или човек, защото това нещо в момента е уникално. И вие ми изненадахте наистина с своите работи. Надявам се това да е част и хората да видят наистина колко важно е в момента да ви се даде шанс наистина и колко трябва да се грижим за това да ви помогнем по един или друг начин да развивате качествата, които имате. Мисля, че това ще е наистина нещо, което е уникално. Като човек, като художник, като артист, аз се прекланям пред вас като личности. Колкото и да е странно, може да се научим на много от вас. Благодаря ви за което. Надявам се да продължим и следващия път. Надявам се в момента по моста да минем заедно, за да влезем в бъдещето. Благодаря. Ако някой иска да каже нещо пред камера. Искам преди всичкото да кажа следното нещо. Значи ние по принцип сме задължени на Фонд Култура, защото те са основната причина в момента ние да сме тук в момента, както и залата, която ни е предоставена от музея Софийска банята, която е изключителна възможност в момента да представим нещата. И вече на Съюза на глухите и на слепите, незрящите. Милена, искам да кажа няколко думи от нейно име. Благодаря за което. Много благодаря за тази възможност, която имаме днес. Надявам се да продължим така и в следващите етапи от нашето обучение, но е много интересно. Аз лично преоткрих за себе си много нови неща. Не бях пипала глина от училище. Да, но сега пипаш и интересно, нали? Да, и беше много интересно наистина. Да, изненадан съм от резултатите, от качеството на това, което ние усещаме като глави. Значи ние направихме в момента с колегите ми, незрящи обаче, интересни работи, които в момента ни изпращат в съвсем друг свят. Свят на тяхното усещане и на тяхното претворяване на портрета в съвсем друга форма. Наистина благодаря за усилията и за това, че също сме заедно. Така, здравейте отново, радвам се да ви видя. В момента, днешния ден ще бъде посветен на нещо, което ние обещахме предварително, че ще направим с вас една игра. Само, че не само игра, а и самите фигурки на играта. Това ще бъде шах. Как ще го направим? От хартия в момента това ще бъде. И това е техниката, която общо ето това, което искаме да направим, да експериментираме с тази техника, защото тя дава възможностите в момента на вашето съзнание да достигне наистина как се формира и как се прави скулптура и това нещо да е достъпно за вашите пръсти, за вашите сетива, да може да вие да си го представите и да промениме по някакъв начин вашето усещане.
Тази техника се казва ZN Art. Посветили сме се на нея повече от 23 години, вече 24 години ще станат. И предполагам, че ще бъде интересно. Дени, давай ги фигурите в момента, слагай ги, за да могат да се пиват. Значи първо ще извадим тези, които са единичните фигурки, които сме направили в момента, за да видите горе-долу какъв ще бъде резултата. Те са сглобени, ще може да ги пипнете, да добиете предварителна представа, а след това вече ще започнем да правиме фигури, в зависимост от желанието и така нататък, дали ще се уморите или не, може да направим, дето се казва, повече фигурки. Тоест, те са подготвени, така че може да направим 2, 4, 10 и така нататък. Идеята на това, което се прави, че всъщност за пръв път, и това наистина е така, се прави шах от незрящи хора. Ние сме подготвили, разбира се, материалите и така нататък, но това нещо в момента мисля, че ще ви бъде, надявам се да бъде интересно за вас и да бъде нещо, което наистина да ви накара да промените и усещането и така. Това, от което го пипате в момента, от хартия. Имаме невероятния ден, невероятното усещане от това, че все още започваме да експериментираме, обаче експериментираме с слепи хора, незрящи хора. Това, което днеска направихме, всъщност са фигурки шахматни, които са направени за пръв път от незрящи хора. И това е може би първия шах, който е направен по този начин. От хартия, от незрящи хора. И ние видяхме самите те, че се забавляват, самите те, че всъщност трупат някакви умения и в началото, ако бяха плахи, то в края вече започнахме да се забавляваме. Надявам се това да продължи, надявам се да направим целия шах заедно и да може наистина да направим един комплект, който е направен по този начин. Но още нещо искам да кажа, че днес имам един съвсем спонтанен посетител, който по същия начин се присъедини към нашата компания и успя да направи Ан от Франция, която направи една допълнителна пешка. Всъщност това показва, че самата техника и самата идея работи. Това е техника, която ни дава възможност да поемем ново познание, да създаваме нови обекти, да създаваме нова култура и ново познание. Така че аз пожелавам на скъпите си приятели, които в момента се постараха доста сериозно, да продължат да създадем наистина един готов продукт. Благодаря на моя партньор Дени за това, че огромното усилие, което е в момента, защото тези фигури са подготвени и обработени от нея, че това усилие в момента си е струвало и наистина това, което виждаме на масата, си заслужава. На добър час! Alors, je suis passée par hasard devant la vitrine et on m'a fait coucou, comme
Et j'ai pu avoir une expérience improvisée magnifique avec vous tous. Ça m'a fait très plaisir de découvrir votre activité, les échecs en papier. C'est très original, c'est très beau et pour moi c'était vraiment une belle expérience parmi vous. Même si je comprends pas beaucoup, j'apprends, je prends des cours de bulgare mais je ne parle pas trop et je comprends pas. Mais c'était vraiment une expérience très riche et puis je vous remercie tous et puis je vous souhaite bonne chance. Значи, като е минавала, така... Да, случайно някакси станал контакта, било много интересно за нея, за импровизирано невероятно преживяване, въпреки че не е разбирала български, почувствала атмосферата и просто се чувства прекрасно и благодари за това преживяване. Най-важното ни е благодаря. На всички благодари. В този екип благодарим всички и на нейното участие, защото най-хубавото, което се случва, всъщност това е да работи сърцето. The best experiences are from the heart. Yeah. That's right, yeah. Всъщност I agree, yeah. Мисля, че всички се заболяха истински. Много добре. Така че благодаря ви. Thank you for joining and sharing. It was very fun, very nice and very friendly. So I was happy to be with you and to share this precious moment. Това е език на изкуството, който касае сърцето. This is the language of art which is related to the heart. Така че нека да продължим по-натам. So next time you come, we meet again and we'll continue. No, other things, not chess or? Well, you can visit our office too. We can discuss other stuff, other things. Ще ви, защото те не реши до септември. Аз казвам, че може да обадя. Има музей във Враца. И така си разказвам. Други неща, които може да види. И големи картини. Our studio is like a gallery, like a museum, so there are a lot of things you can see and enjoy too. Nice. Благодаря. 10 метри картини. He has some paintings which are 10 meters. Interesting ones. No roses like this. Okay. I would be very interested to see what you are painting. Okay. So, shall we exchange phone numbers? Yes, of course. Аз само преди да се затворя да ти благодаря специално, защото се надявам благодарение на твоето усилие, което ще бъде не никак малко, защото идваш от двама специално за това нещо, за да ни уважиш и да ни помогнеш да направим това, което се случва в момента като случка. Обаче, нека в момента да повярваме, че това в крайна краща ще бъде едно случай, което наистина ще даде възможност да се погледне наистина това, което правим и да даде възможността да се забавляваме преди всичко. И да играем. Благодаря ти, Генчо. Здравейте! Радвам се да ви посрещна отново в залата на Историческия музей София на мероприятие, което е финансирано и подкрепено от Фонд Култура с съдействието на моите колеги Деница Димитрова и целият екип, който ни съдейства в момента да направим този уникален шах, както и съдействието изцяло на нашите приятели, бих казал, незрящите хора, които в момента ни подкрепиха и успяхме да направим този наистина уникален, за пръв път показан шах, който е направен изцяло от хартия. И не само, че е хартиен, но той е направен от съдействието на зрящи и незрящи хора.
като игра. И всъщност не само самата игра на шах, а и играта да го направиме. И това е много важно в момента, да се каже, че в края на краищата това е плод на една идея доста години вече, която е възможността техниката ZN Art, или всъщност това е тази техника, която ни дава възможност да разглеждаме формата и да я изграждаме като пъзъл, ни дава възможността наистина да направим всякаква форма. Но преди всичкото това нещо мисля, че е една забава. Преди всичкото това е един наистина интересен елемент от една цялостна идея да може да контролираме пространството и да правиме всичко, което поискаме със собствените си ръце. Така че, благодаря. Надявам се всичкото това нещо в момента днес да продължи, като днес ще се занимаваме отново с възможността да направим още няколко фигурки демонстративно, да направим негативи, да направим от глина неща и в края на краищата да се изкефиме, да завършим с една партия шах. Значи, доколкото разбирам, тук имам и шампион. Така че в момента това е супер. Ще може да си премерим силите и да си направим удоволствието, наистина да изиграем една истинска игра, която сами сме създали. Ако ви имате въпроси към мене сега, бъдете страхотни кадри тук с нея, какво става. Аз се чудя как в момента, значи в залата в момента се намираме, има изключително интересни фотографии, които благодарение на Димчо, защото той е основният фотограф, имаме запечатани моменти, които наистина са уникални и снимките са уникални. И се чудя как в момента да бъдат така направени, че да ви бъдат достъпни, да може да си изкефите. Защото мисля, че наистина са изключителни фотографии, да си ги имате на всичкото догоре. Било то в дигитален, било то в така. Освен шаха, който в момента виждаме, значи, имаме и глави, които са направени, в смисъл от това, което бях поел като ангажимент. 5 различни портрета, които са големи, които са удобни в момента направени, за да може да се пипат с ръце, да се изучават и да видим дали в момента това по един или друг начин формира нов тип познание във вашето съзнание, дали ви помага в момента да променяте и разбирането за формата в собственото си съзнание. Така че се радвам една по една, в момента може да ги опипате, да ги видите по ваш начин, нали, да ги изучите. Направени са, за да може, да се казва, с ръце да достигнете до тяхното съдържание. Значи, портретите са на Климент Охридски, Борис, Иван Рилски и светите братя Кирил и Методий. Така че те са исторически личности. Поне така в момента в този вид аспект портрета като исторически портрет, мисля, че е интересно в момента. Това е моето усещане за тези портрети, така че надявам се тази енергия да ви хареса и да приемете формата. Доколкото виждам, шаха доста ви така вече наистина е факт и днес, 21 септември, вече имаме оригинален, хартиен, за пръв път направен шах.
Започваме от ляво, значи... От Хриси. От Хриси. Да. Казвам се Хриси, на 24 години съм. Занимавам се с музика от 21 години. Сега работя като дизайнер на печатни, брайлови изделия. И изкуството винаги е било част от живота ми. Точно и с тази цел се включих в проекта, защото обичам да правя неща с ръцете си. Но моята мисия като цяло и това, към което искам да призова хората е никога за нищо на света да не се отказват. Благодаря ти. И аз благодаря. Здравейте! Аз съм Милена Костадинова, завършила съм право в Софийския университет и към настоящия момент работя като правен съветник в една неправителствена организация. Включих се в проекта, защото смятам, че изкуството е един добър начин човек да изрази себе си от една страна и от друга да покаже на хората своята интерпретация на това, което е създал и начина, по който съответно те да могат да го разберат. Това от една страна. От друга страна, нещо, което смятам, че е важно и искам да кажа на хората, да правят винаги това, което трябва, а да става каквото ще. Аз съм Благовеста. Завършила съм няколко неща, но това, което му определя, бих казала, е, че са социалните дейности, тъй като съм работила малко в тази сфера. В момента работя в неправителствена организация, която подкрепя хора с нарушено зрение във връзка най-вече с достъпа им до информация и мисля в най-скоро време да направя всичко възможно, да се върна пак към тази социална сфера, където съм работила с хора с различни видове затруднения, така да се каже, психични, ментални и също физически увреждания. Тук дойдох да се включа в този проект, тъй като някои от дейностите, като подобие, принцип, те са правите в дневни центрове, не точно такива неща, в зависимост от възможности и развитието на хората в тях. И исках да опитам доколко аз мога да се справя тук с нещата, които правим. Бехи. Аз съм Бехи Ахмед. Завършила съм социални дейности и еротерапия. Работя в BG Assist. Това е фирма, която предлага стоки и услуги за лица с зрителни увреждания. Това е. Здравейте, аз съм Ели Кушнаренкова. Работя в Национално читалище на слепите Луи Брайл 1928. Поканиха ме от проекта да дойде да разгледам фигурите и всички изделия, които са направили те. Много ми е интересно и доста впечатляващо. Такъв тип шах не бях разглеждала и не съм играла с такъв шах, ще ми е интересно. Въпреки че аз не съм добра шахматистка. Общо взето. Казвам се Тодорка Тодорова. Поканиха ме в този проект да правим шахматни фигури. Аз имам огромна мечта да играя, но така и не се научих. Това беше едно от нещата, което ме впечатли и предизвика любопитството ми. Не знам, нещата, които се правят тук, наистина са полезни за хората с зрителни увреждания, за което благодаря на целия екип. Казвам се Иван Иванов.
занимавам с радио, работя като радиоводещ в едно онлайн радио. Взето, ако трябва да разкажа живота ми с една дума, това е радио и музика, може би, в допълнение. Тук в този проект участвам, защото първо искам хората, които са извън системата, които нямат допир до хората с зрителни увреждания, да разберат, че ние можем да правиме много повече, отколкото те си мислят. И от друга страна, предизвикателство беше към самия мен да видя дали ще се справя с това направата на шахматните фигури и скулптурите, които правихме от глина. Аз глина не бях пипал повече от 25 години най-вероятно, но пък се видя, че не съм загубил форма, кой знае колко много. И така, общо пожелавам успех на всички и наистина не дейте да подценявате хората, които са малко по-различни от вас. Няма нужда. Аз съм изключително благодарна на този проект и най-вече на Мирена, защото ми помогна да погледна по друг начин на живота, защото тя ми каза нещо много ценно, да не си представям какво е, а просто да задавам въпроси и да питам, когато нещо не ми е ясно, което ми е изключително така полезно в личен план, а иначе за мен беше изключително удоволствие да правим заедно скулптури, да видя всеки от вас кой му е интересно, кой не е толкова, но всички много отдадено и много сърцато приемате предизвикателствата и така сте широко отворени и приемате изключително позитивно света и с изключително удоволствие да се работи с вас, така че се надявам да направим заедно и други проекти. И ви благодаря за участието. Много ми е трудно след всичките тия неща да кажа няколко думи, то наистина да бъдат сериозни, защото на първо място ще кажа, не знам дали ние направихме нещо за вас или вие направихте повече за нас, отколкото даже може да си представите. За мен беше изключително удоволствие да ви наблюдавам, да контактувам с вас и да разбирам, че всъщност, както каза Иван, всъщност вие сте хора, които може би имате доста повече даденост, отколкото ние си представяме, тъй като просто вашето положение е различно и борбата, за да се наложите и да оцелеете в цялата тази ситуация, може би е много по-тежка и много по-сериозна. Оценявайки всичкото това нещо, оценявайки усилията и всичко, което беше направено, за да може реално да завършим проекта, аз считам, че създавахме първото приятелство, доверие и отношение, което според мен мисля, че граничи с истинското човешкото отношение, топлото отношение, което топли сърцето, душата и ума. Мисля, че само по този начин може да вървим като общество напред, защото обществото получава преди всичкото възможността да ползва такива хора като вас и да дава възможността наистина един такъв проект да развива определени възможности, както и при вас, така и като общо в обществото. Изключително благодарен съм за това, което направихте и наистина, повярвайте ми, доста неща се промениха в моето съзнание, което мисля, че ме прави по-добър човек. Благодаря. Мисля, че благодарение на тях се сбъдна една твоя мечта за шах. Определено, сега нали аз ще задам въпроса, но това е нещо, за което мечтаеш от години. Да, тук бяха намесени няколко теми. Едното беше играта, чрез която ние порастваме. Всъщност това е в случая шаха, но шаха, за да играем шах, трябваше да има и фигури. Трябваше да ги направим и то с възможностите, които вече са натрупани и общо взето техника, която на 24 години. И моята мечта, разбира се, в края на кращата да направя от хартия шах. И в случая направихме с вас първия в света, мога да кажа, първия в света, хартиен и цяло хартиен шах, както и първия в света шах, който е направен от зрящи и незрящи заедно, обединени усилия, обединени технологии, обединено познание, така че всъщност факт е самия продукт, за което изключително много съм благодарен. Ако вие искате въпроси към мен, както и аз мога да попитам, с най-голямо удоволствие. Но аз още един път ви благодаря. Ами аз да
да попитам, ако може. Може. Какво ви накара всъщност, откъде тръгна тази идея? Защо точно към това нещо се насочихте? Аз ти благодаря за този страхотен въпрос. Преди време откривахме музей във Враца 2013 година и в един момент камерите, тук, там най-различни неща правихме, сканирахме геосканиране, не знам си какво, по залите и така нататък. И в един момент всичките камери разпиляни, идва обаче при нас едно сляпо момченце и почва да пипа фигурите и да разсъждава върху това, да ги опипва и да обяснява какво чувства. Трябва да ви кажа, че в този момент всичко се промени в моето съзнание. Абсолютно всичко. Разбрах, че всъщност може би това е една от възможностите ние да намериме общ език, обща комуникация, да си бъдем полезни. И от този момент до момента мисля, че нещата върват в тази посока, като не за първи път ми се случи. В Русия съм правил такива мероприятия, и то големи и така нататък, но комуникацията винаги ми е издигала нагоре и ми е помагала в момента наистина да пораствам във всеки един момент. Сблъсъка с хора като вас в момента ме кара да се чувствам недоизграден, нечовечен. И най-вече в момента това, което ме накара е, всъщност това е взаимното разбиране за това какво е точно човешкото, в което мисля, че ние в момента се справихме добре. А има ли някаква символика между това да работите с незрящи, и играта шах и скулптурите, които правихме? Има ли някаква връзка или всичко е... Всичко има връзка. Всичко има връзка, така го бяхме замислили, че всъщност... Значи това са етапи на развитието. Първо, ако си спомняте, направихме диската. Беше много странно, защото редехме парченци и не знам дали си давате сметка какво започваме като проект. Аз си давах сметката защо започвам оттам. Започнах от най-простата геометрия. След като започнахме да изграждаме от глина, да правим фигурите първите, днес като гледах с каква скоро се движим в момента, защото направихме доста фигури и така нататък, в негатив и позитив. И всичкото това нещо ми дава възможността и начина, по който да мисля, че в края на краищата ние заедно развиваме технология, която е за света. Ние заедно правим първите крачки, които след това могат лесно да се развиват в очите и в незрящите по цял свят. Така че при всички случаи и правенето на скулптурата, което е формообразуващо, и геометрията, която също е формообразуваща, както и самата игра, защото ние играйки правим изкуство. Така че всъщност всичкото това нещо на куп е една игра, духовна игра. Ами някой от колегите да пита нещо, защото аз вече почнах да се чувствам все едно съм на работа. Ами защото ние в момента правим едно съвсем спонтанно интервю. Добре, от тук нататък на къде тогава? Коя е следващата стъпка? Направихме фигурите. Продължаваме с доверие, продължаваме с израстване и продължаваме с желание в момента да търсиме развитие на способностите, на технологията, на възможността да комуникираме и да намираме точните отговори. Ето, примерно, ще задам един въпрос. Понеже това не касае самата техника, но понеже с Милена разсъждавахме как и по какъв начин първоначално да направим така, че фигурите да се отличават, в смисъл да бъдат черно-бели. Знаете ли, преди 2 дни се намери решението. Това беше един ластик, който сложихме на фигурите, черен ластик, който реши всички проблеми. Да. И се оказа, че е елементарно решение, което обаче изисква просто някак си да стигнеш до него в една борба, защото от една страна е мекичък, от друга страна може да го пипнеш и да го усетиш и така нататък, а от друга страна дава вече линията и формата, пък за зрящите в момента да видят фигурите. И ето, примерно, такива решения, които не са само в техническо отношение, за техниката да говорим, те са решения, които идват в процеса, в който ние търсиме общ език.
И този език, според мен, е най-голямото предизвикателство. Да дадим език, в който да се разбираме и да комуникираме. Илена? Да. Въпроси юридически? Ами юридически не, но по-скоро исках да благодаря за възможността, която имахме да се докоснем до нещо различно. Защото такъв проект до сега не е имало. И ако има за напред нещо подобно, ти каза, че може и с по-сложни форми, с по-сложни фигури. И просто за всички ще бъде много интересно. И другото, което пък вече се превръща в една моя мечта, да направим тук в София нещо като музея във Враца, ако може. И това някак си е така днес, Това са предизвикателства, които в разбира се. Да. Не казвам, че ще стане днес. Няма, то не знаеш, че всъщност всяка една важно да имаш големи мечти. Да, просто днес е така, като едни хора идваха, други си отиваха и отвън идваха хора да питат някакви неща, да искат да разберат какво правим. И така си помислих, че всъщност би било много хубаво и би било едно много добро послание към тях. Например, в Търново има едно, то е много различно, обаче там има миниатюри на много важни сгради. Там пък не дават да ги пипаме. Напротив, даваха. Даваха по малко незаконен начин, както и да е. Ама не, даваха, как аз нямах проблем. Аз нямах проблем до тези, до които успях да се домогна, иначе нямаш навсякъде, както и да е. Не, виж какво, самата идея е много хубава. Просто мисля, че това ще е нещо много полезно за всички. Дигаме. Ето още един бъдещ участник. Ама тя да се справи, аз си дадах парчета и си нареди купчинка. Тя и помогна и така нататък. Имаше си много задачи тя днес. Да. Много работа имаше. Добре се чувства според мен, защото първоначално ще си говорим. Дали не може някакви сувенири да се изработват пак като фигури, примерно, да кажем, Света София, както ги правят с други фигурки. Значи това е много дълъг процес. Много трудно. Ние сме го правили, в момента даже мисля, че така в моя офис могат да продължат и срещите в момента, ако не на друго място. Неща, които сме правили, които имаме подготовка, но това не са много лесни неща. Те изискват в момента да се поработи, да се направи втора крачка, да видим какви са възможностите. И аз бих почнал като втора крачка да помислиме наистина как може в момента да направим наистина добра идея и даже да видим с музея какво може да направим, така че да дадем и да сложим началото в момента в София да направим една такава колекция, където от друга страна пък условията в музея да може да се работи и да се продължи този процес, който сме започнали според мен изключително ценен. Абсолютно. Освен това, те също правят много неща за незрящите. Те самите правят разни сгради, които са по-символични. Музея ги прави, имат реставратори, въобще такива, те са преносими, много леки. Тоест би могло да се помисли за някакъв вариант за партньорство. Аз предлагам следното нещо, понеже ти каза, че няма да говориш юридически, ама май си точно юридически неща. Да сложим първо желание, първа мечта, наистина музея. И след това да видим какви са възможностите в момента да направим следващите крачки на обучение. Нека да заповяда още един юнак. В момента имаме тук гост. Здравейте! Здравейте! Това е моята снаха и моя внук. Здравейте! Оле-ле, той. Той се скриви. Срами го е! Така, ела се също. Не. За да завърша моето мнение в момента е, че наистина големите мечти са много хубаво нещо, но аз мисля, че в момента една голяма моя мечта е изпълнена вече. А именно шах. И то благодарение на вас, благодарение на
бих казал, усилията, които сте положили, и мисля, че това нещо дава повода да вярвам, че всъщност и много по-сложните проекти, които има в съзнанието си, които мисля, че имаме подготвени, имаме възможността да продължим по-натам и да ги направим реалност. Защото най-важното е тим, отбор. И аз благодаря на отбора в момента за това, че се справихме. Аз пък мисля, че проектът е осъществен. Всъщност мечтата ви е осъществена благодарение на нас и вас, защото ако не бяхте вие, нямаше да има и нас. Ако не бяхме ние, пък нямаше да... Ако не бяхме всички взаимно, нямаше да бъде осъществена мечтата. В момента, какво да ви кажа, в момента ние облякохме това нещо в една наистина човешка формула. Как може в момента да създадем заедно неща и как може да бъдат полезни тези неща. И това, макар че е по-малка крачка, защото в края на крачката ние експериментираме, още не сте влезли вътре в дълбочината, нали, все още опитвате, все още виждате, но в момента постепенно, представете си, че след някой друг месец вече ще разбирате от цялата технология, от възможностите и ще имате собствени мечти. Да, така е. Така че, нали, няма нищо по-хубаво вашите мечти да бъдат реализирани. И ако това е най-доброто в момента да пожелаем на всички, мечтите се реализират благодарение на усилията и на вярата в това, че всъщност всеки един върви по пътя, но когато сме добър отбор, още по-бързо. Абсолютно. Факт. Ами благодаря много в момента, ако няма въпроси. Благодаря ви малко почивка, защото следва откриване. И се надявам съвсем скоро, нали, да продължиме. В смисъл, този процес на продължаването е абсолютно закономерен, отдаден и повярвайте ми, с най-голямо удоволствие съм отдаден и съм ваш. Трябва да се оговорим просто, имаме необходимите основания, имаме необходимите контакти, имаме необходимата база, която в момента единствено от нас зависи, така че ние сме на разположение. Забравям обикновено в такива моменти. Искам да благодаря на Димчо за това, че всъщност направи една невероятна колекция от фотографии и видео, което тепърва ще използвам, за да направим както и много интересен, наистина интересен филм, който може заедно да мислим и да разсъждаваме, както и в момента цялостна изложба, която ще бъде подготвена от наша страна. Ние сме избрали само няколко кадъра, но всъщност в момента мисля, че това е една много сериозна даденост, която вече имаме, много сериозна база, с която разполагаме. И в края на краищата мисля, че благодаря на Димчо за фотографите, както и благодаря на Дени за това, че в момента 20 и кусор години наистина ме подкрепя за развитието на проекта и в края на краищата благодарение и на нея и на нейното усилие. Реално погледнато имаме рязаните фигури, които успяхме да работим с тях. Става въпрос за Милена, ти ще кажеш и точно каква е твоята идея? Добре. Идеята ни беше за евентуално партньорство, но това е за бъдеще, не е за сега или е някакво решение, което трябва да се взема днес. Не бе, кажи си го както си го казах. Ето сега е сложно второто. Като мечта, в момента става. Така да беше много интересно, общо взето днес, така като идваха и хора отвън, дори да разглеждат какво правим тук. И си мислех, и Краси е разказвал за това, което са правили във Враца, че там са имали 2 зали в музея. Дали няма да е възможно в партньорство с вас, разбира се, да направим, когато имаме достатъчно материали, разбира се, варианти за изложба при вас, защото знам, че и вие правите много неща за незрящите, като макети. Да направим съвместен смисъл. Това беше нещо, което планирах да кажа по време на откриването, но всъщност да. Ние работим в посока да направим експозициите си максимално достъпни за широк кръг хора от общността и в този смисъл имаме и в постоянната си експозиция и в филиалите си специално изработени експонати, които са направени
направени така, че да могат да се докосват. Те са придружени с съответните текстове на брайловия език. Опитваме се да обогатяваме допълнително с повече звукови файлове, така че такива партньорства са посоката, в която бихме желали да работим като институция от Музея за история на София. И в този смисъл с удоволствие идеята ви е чудесна и аз я превръщам. Значи от моя страна в момента, тъй като все пак ние отговаряме да направим все пак продуктите на единни продукти с най-голямо удоволствие. Не е за първи път да правим такива неща. С най-голямо удоволствие може да разсъждаваме проблема как и по какъв начин да направим нещо заедно за развитието и за създаването наистина на зали, в които да може да идват хора и да се радват и да пипат и да се развиват и да чувстват точно цялата тази емоция, която ни залива в момента. То дори знаете ли, когато сме правили такива неща, които хората могат да пипнат, правили сме разни изложби на тъмно, на дрехи, наистина много различни неща, концерти на тъмно и така, и хората споделят, дори тези, които виждат, че всъщност това да докосват нещо. Да, добре, мамо, браво. Хората това, което споделят е, че всъщност докосването до нещата е нещо ново като преживяване за тях. Защото обикновено много не се и замислят, когато минат, виждат нещо, но когато им се постави акцента върху това, че да, те могат да го пипнат, вече става друго, въобще като усещане, като послание към тях. Абсолютно съм съгласна. Аз мисля, че преди 7-8 години в Музея за история на София имаше една такава изложба на тъмно. И тогава всички споделиха, че усещането за такъв тип преживяване е съвсем различно от това, което сме свикнали до принцип. Така че това е посока, по която можем да работим. Предполагам, че можем да направим много хубави продукти за широк кръг хора и по този начин не само да привлечем публики, но все пак да привлечем и вниманието към различни проблеми, които присъстват в нашата общност. Абсолютно. Така че да. Значи от една страна, от моя опит мога да кажа следното, че всъщност правенето на музейни неща, които да идват в съвремието и които да ни готвят за бъдещето, мисля, че е една много интересна опция, която в момента може да предложим и да развием заедно. Абсолютно, да. Всъщност, усилията на колегите ми от Музея за история на София в тази посока сме ги обединили в една програма под общото име Достъпният музей. Така че с най-голямо удоволствие работим по, аз ви казах, обогатяване по експозициите с експонати за хора с нарушено зрение, за хора с нарушен слух, за деца с специални потребности. Музеят, както не вярваме ние, трябва да е институция, която работи в полза на общността, на всеки член от тази общност, така че се опитваме да направим така, че всеки да намери по нещо за себе си. За мен лично най-любимото ми от тази програма Достъпния музей се нарича Музей в куфър. То е насочено към най-малките ни посетители и всъщност включва посещения на място от музейни специалисти, археолози, историци, етнолози, културолози, които на място носят експонати. Ходим с адаптирани презентации в училища, образователни центрове, социални центрове и се опитваме да достигнем до всички тези деца, които по една или друга причина не могат да бъдат при нас на място, за да разкажем какво правим, за какво се занимаваме. Така че се надявам и с вас сега да поставим началото на това хубаво партньорство, което да прерасне в приятелство. Това вече началото го надявам се. Надявам се да сме изградили приятелство и така нататък и доверие. И се надявам вече това да е втора крачка, в която да търсим решения, които може да бъдем взаимно полезни в програмите и в начинът, по който може да стиковаме нещата. Абсолютно, да. Ето това е втората крачка, която трябва да правим. Значи на Иван това нещо в момента мисля, че въпросът добре ли е? Отлично. Ако
Мога да благодаря на всички вас, че избрахте точно нашия музей да сме партньор в това начинание. На нас е много приятно. И се радваме, че сте тук и наистина призовавам ви, когато намерите време, да посетите и другите обекти. Смятам, че всеки ще открие по нещо за себе си. Между другото, аз една част от експонатите съм ги разглеждала. Много са приносими, много разпознаваеми и не знам как сте успели, обаче много детайли са... Хем е по-малко, така че да може да се огледа от всички страни, да може да го пипнеш, същевременно пък наистина дава много информация. Да, партнираме си с няколко организации и всъщност с една печатница, която изработва целенасочено материали, такива тактилни. Но много ни помагат нашите партньори. Сега малко повече за тях могат да разкажат колегите ни от основната експозиция, защото аз не съм пряко включена в този проект. Но вече имаме поставени основи в тази посока. Работим по създаването на още експонати, които да добавим в основната експозиция, които да са тактилни. И дано. Знаете, че всичко става с пари, за съжаление, така че... така е. Много пари, но и в щатите не могат да си позволят да направят това, което ние в момента направихме, защото ние имаме първия шах от хартия, в световен аспект говориме, и първия шах особено направен от зрящи и незрящи в екип. Пожелавам ви целият свят да чуе за това ваше усилие, защото си заслужава и защото може да научите всъщност и други хора, които търсят подобен тип решения. Може да споделите своето ноу-хау и да бъдете много полезни. Благодаря за това. Така. Аз мисля, че... Аз да извадя сертификатите тогава, защото... Да. Вие разгледате ли фигурите? Аз разгледах фигурите, да. Присъствах миналия път на кратки моменти от изработката. И съм много впечатлена от тази идея. Много красиви. Много са красиви, да. Значи всичко е на игра. Ето това е, че игра всъщност е най-успешният начин за учене. Това беше, когато правихме проекта, всъщност идеята защо, каква е връзката между шаха, между портретите и между играта. Всичко го правим на игра. Няма как да се мисли. Защото като се почва да се дървяваш и да не смееш. Чакай, сега ще ти казвам имена, ти ще ги раздаваш. Така че успяхме да направим. Мама си има назнада. Искаш да отделя на хората, които са тук само, за да не... Те са всъщност написани отзад. Така че Благо. Не, първа Бехия. Дай на... Не, това даваш. Не знаеш това Бехия. Не знаем, май. Бехия там са. Ела насам. Значи ние така ще открием според мен. Добре, чудесно, да. Ти вече раздава. Не, нямате против Диди да ги раздате? Не. Ние всички Слави. Слава, не те знаеш, тя да си знаеш с нея. Ела. Криси, ето Криси, ето подари, на Хриси. Така, сега ето на тази картичка с розовата блузка, не ето долу. Да. Сега на нея ще дадеш. А то тук е благодаря. А сега на бабкото до нея. Това е на бабкото до нея. Бъде малко много. Измислих сега, познай на кой ще дадеш. Абе там с целувка. Обещаваш на мама. На мама с целувка. Ай сега да видим къде е мама. Знае ли се? А целувката? Благодаря. Благодаря ти. Целувката после. Друг път.
Само не си спомня. Рари ли каза? Как каза, Кой? че се каза? Ели за нея. Чакай, не, те са написани, не можеш така да ги. Добре. Те се... Кушнеренко, нали? Ето на какичката там се Не мога аз така, да, то верно. От другата страна ще минеш. И сега вече... Тук Милена. Да, така. Това е за спомен така за участието. Това даваш тук на който за мен направи едни от най-интересните продуктови. Благодаря ти много. Така. И сега познай, тя не се включи в списъка, но не само, че участва в трите, но и много ми помогна на мама. Това е на мама. Тази мама. Благодаря. Друга мама има ли? Да, има. Добре. И това е на 5 души с баща. Няма повече. Другите си имат сертификат. Няма да провери. Тя знае. Значи има едно, което е за Рари, но тя не е тук. Да, това е за Рарица, но тя не е тук в момента и мама ще й го даде, така че пак на мама го даваш. На същата мама. На същата мама. На твоята мама. Не на синята мама, на твоята мама. Сочито не знае. На тази, на твоята мама. Има конспирация тук някой. Да, на твоята мама. Види, коя е мама? Аз имам, ама казаха на мен да го дадеш. Да имам везенската, ми го вземе първото, да ми даде. Не, трябва. Едното е за Рарица, другото е за мама. Ама трябва да ги пазиш много. Дай ми ги. Така, самите пакети в момента с най-голямо удоволствие ги изработихме, за да може все пак да има отношението и тази магия, която носи със себе си на Иван Рилски. Магията на дивата природа, която е била подумена от него, от начина, по който е живял, от начина, по който е станал в нашите сърца и души. Да се надяваме, че всъщност този пакет и всъщност за напред имаме идеята да го направим наистина с надписите и всичкото това нещо, разбира се, да бъде възможно все пак да го направим, защото все пак е доста труд и сложности и така нататък. Но се надявам да има един великолепен пакет, който в момента наистина да се дава на хора, които наистина са оставили душата в това, което правят. Така че моята надежда е в момента този пакет да продължи да живее по-нататък. Добре. Това ви задавам точно по този начин, за това е нещо много лично, което с Дени решихме, че ще трябва да се направи на всяка цена и вярвам, че ще ви даде и на вас силите да продължим по-нататък. Нещо друго? Здраве! Аз бих искала да ви благодаря, че сте се включили в този проект, защото с участието си, с присъствието си тук, с това, което сте направили, с труда, който сте дали, за да се осъществи тази хубава изложба, вие всъщност ни показвате нещо, което много често забравяме в ежедневието, а именно, че изкуството сближава и създава нови приятелства и ни отваря на всички очите и буквално и преносно по-широко за другия. Това с очите много ми хареса, защото аз съм си задал много пъти въпроса какво виждаме, дали виждаме това, което виждаме или дали не виждаме това, което искаме да виждаме. Всъщност сега това се потвърждава в момента от всичко, което се случи, че в края на кращата много ми е интересно да знам вие как виждате, за да оцелявате и какъв е този хъс в момента, какъв е този характер и така на всеки един от вас, за да бъде толкова достоен човек.
така че в погледа има много неща, дълбочината на това, което виждаме. Така, конкретно за шаха мога само да кажа, че в момента ще търсим начин, по който да го продадем този шах. Днес имаше интерес към него в момента, разбира се, не сме стигнали до разговори, но идеята на това нещо е в момента да може да направим, т.е. продавайки го за сумата, която в момента значи, той на цена реално погледнато, ние трябва да продаваме на 50% от цената, защото половината от парите сме ги взели от фонда. Но с тези пари да може да направим инструмент, да направим този шах достъпен до всеки. Мисля, че с инструментите може да направим така, че този шах да е достъпен на финансово, възможността да си го направите вкъщи и да се докоснете до тези неща, разбира се, с цялата история, с филмчето, с дисковете и с всичко, което вие вложихте като труд, защото той е уникален по своята същност, уникален с енергията, която оставихте и с желанието и с подкрепата, която дадохте в момента на проекта. Така че аз се надявам това да го разсъждаваме, да видим какви са възможностите по принцип и тук, но се надявам това да е една малка крачка. С това мисля, че изложбата реално ние надявам се да сме открили вече. Ние цял ден се радваме, така че... Не, аз се открих в сърцето си, така че всъщност отдавна вече е отворено за мен. Тя е открита още откакто сме направили това, което сме успяли. Точно така. Аз искам нещо повече да кажа за изкуството, защото изкуството е нещо, което може да проникне в съзнанието на хората и въобще във всичките сетива, без човек да се съпротивлява с някакви задръжки. Всъщност изкуството е много по-силно, отколкото медийната политика и въобще политическите така, набивания. И всичко, което искаме да предадем чрез изкуство, много по-лесно влиза, защото няма никакви бариери от към раси, от към народности, от към... дори темите понякога нямат никакво значение, по-скоро вълнението от изкуство. И точно за това и хората в неравностойно положение също могат еднакво да му се радват. Аз не мога да забравя как, като бяхме в Смитсониан музея в Вашингтон, как видяхме човек, който всъщност абсолютно беше на количка и се движеше за нищо, всичко беше и се хранеше. Не знам дали беше той, приличаше много на Хопкинс, ама мисля, че не беше. Абсолютно Хопкинс беше, аз го помня като физиономия, го видяхме в музея как се разхожда в момента. И се радваше на изкуството сам, никой не го буташе, никой не го... С една тръбичка само управляваше цялата количка. Достата, да. Така че... защо да не може да се радват всички на изкуството и да не могат да творят Аз мисля, че в момента даже тук не стои този въпрос, защото считам, че от моето усещане сега в момента считам, че имаме достойни и равнопоставени хора, които по един или друг начин са изградили собствено усещане и собствен критерий, и собствена енергетика, и собствен механизъм за живот, и собствена матрица, по която се развиват и мисля, че тя е абсолютно пълноценна, жизнена и красива, стига да може да се докоснем до нея. А ние просто не разбираме, че всъщност ние трябва да направим всичко възможно, за да се докоснем или за да открием пътя в момента заедно да правим нещата. Всъщност, според мен точно това е най-красивото нещо, което може да направим, защото в първи момент ще кажа следното. Най-ме беше страх, когато бяхме в библиотека на слепите в Москва и когато трябваше да направим събитие с много хора. Не си спомням колко хора се казват. И аз си представих кучета, много трудно, много организирано всичко това нещо, възрастните деца на едно място, как ще се оправяме, как по какъв начин ще ги контролира и така нататък, нали, защото трябва да се грижим за тях. В един момент се оказа, че това е едно от най-незабравимите мои преживявания, защото се докосна до истински хора. Така че в момента същото се повтаря многократно и аз пак ще го повтарям в целият този процес. Най-голямото нещо, което се случва, е, че заедно може да се учим. В България трябва да има наистина, сега гледам, че има такава политика в Европа и слава Бога, го докосва и България,
защото не е достатъчно, не са равнопоставени тук всички, които са в неравностойно положение, трябва да са абсолютно равнопоставени, както са в Европа, както са в Америка. И тук трябва да са и затова това изкуството може да помогне на това. Значи, освен юридическата форма, която в момента Милена така я постави, Иване, ти имаш ли някакъв въпрос от твоите въпроси, които можеш да зададеш или? Няма да станат повече, не се притеснявай. Влез си в ролята, да кажа. Ами аз, каквото ми трябваше, разбрах общо взето. Искам още един път да благодаря на всички за това, което се случи в изминалите дни, да пожелая успех и... Надявам се да се видим скоро при мене. Да. Ще бъде потвърждение в момента, че всъщност не сме загубили първата стъпка. В никакъв случай продължаваме напред и може би трябва да завърша с това, което започнах. Не подценявайте другите хора и не ги съжалявайте, защото тук в лице от съжаление няма никакъв. Както надявам се всички, които бяхме тук, видяхме, че всеки от нас може да даде нещо, за да допринесе за финалния резултат на всичко, което видяхме. Това е невероятно. Невероятно. Това мисля, че сме единодушни, че резултата е наистина. Не, невероятно ние мешахме в момента. Само да си представите в момента какви моменти имаше, които изживяхме, колко емоции, колко неща и самият факт, че в момента това е реалност, в момента за мен е невероятно благодарен съм. Това са гипсовите фигури, нали? Днеска направихме гипсовите фигури, направихме картини фигури още. Тези са картонините. Да. Те са картонините. Да, картините са картони. Ами благодаря, да се надяваме да продължим с по-натам и да се надяваме, че ще развиваме процеса, да бъдем наистина удовлетворени всички от това, което направихме. Благодаря на музея. Благодаря ви. Обявявам изложбата за открита. Многая лета, многая лета, Значи аз може да кажа следното нещо. Един човек, който идва от време на време се появява, той е винаги след мене и винаги ме подкрепя. Както и в момента да благодаря и на Дени, защото наистина без нея, значи без това усилие, което беше направено тук да се изрежат всичките тия неща, нямаше как да се случи. Тя ли от време на време се появява? Не от време. Чакай сега, кой от време на време се появява? Ти! Добре, защо викаш на Дени? Това беше говори за мен. Кажи първо за мен. Благодарим на Национален фонд култура, който подкрепи по програма социално ангажиране за 2023 нашия проект Мост на доверието. Надявам се той да е първа стъпка към бъдещи съвместни проекти с Исторически музей на София. Благодарим. Значи може да Аз благодаря също по време на един човек, който наистина трябва да благодаря на Милена. Да, тя е вдъхновение. Защото благодарение на нея, благодарение на нейната реакция в момента успяхме да се включим в проекта, успяхме да направим първите стъпки и след това да консултираме неща, които в момента даже в главата ми не са идвали в момента, защото в края на кращата от нейните разговори, които бяха и така и сме водили, се появиха и наистина отговорите, които в момента имаме на масата. Има моменти, които се чувстваш чужд. Някъде там непотребен. Питаш се пак, на кого ли съм нужен.
лъже. Питаш отново на къде поем.